Здравейте, приятели, отново и добре дошли в нашия канал на Кралев Ауто. Днес 10 януари вадим поредният автомобил за продажба, а именно автомобилът, който е зад гърба ми, Volkswagen Tiguan 2009 година, 2000 кубика TDI, 140 конски сили, автоматик. Тези, които от вас следят нашия канал, знаят как пристигна. Той пристигна на началото на декември месец, знаят какви забележки имахме. Какво направихме тук? Боядисахме предния капак, тъй като имаше начукан от камъчета. Преден десен калник и част от вратата, тъй като имаше дръскотина между калник и врата. И заден ляв калник също имаше една дръскотина. Изпран е отвътре автомобила цялостно и пастиран изцялостно отвън. Нека сега заедно с вас да го разгледаме. Ето го автомобила, 163 000 км. Имаше един господин, който се изказа, че бил на плюс 500. Още тогава направихме видео с пълната сериозна история на автомобила. До всеки, който желая, оставям номер на рамата, така че може да си го провери. 18 солови джанти на Volkswagen с почти нови зимни гуми. Така дойде автомобилът. Continental Winter Contact T850. Ето го и отвътре. Напълно изпран. Ето запазени копчета, седалка. Не сме правили нищо по интериора като освежаване, освен изпиране, нали? Говоря за освежаване, не сме претапицирали волани, седалки. Ето го и километража. 163 000 км. Има мултифункционален волан. Има медия, климатроник. Тук има самопаркиране функцията, парктроник преден заден, датчик за налягане на гумите. Има много малки износвания по колешката. Електрическа ръчна спрачка. Женцето работи. Тук има кълъвки за очила и на различни кутии. Ето и отзад. Изключително запазен екземпляр за годините си. Ето и седалките. Багажник. Тук има всички налични неща, които са триъгълник, крик ключ и другите неща. Има от завода кружки, които са. Тук е комплекта, който е за спукване на гума, силикон, така нататък. DPF и катализатори са налични. Ето ги чистя спусите. Заден парктроник. Ето отзад автомобила как изглежда. Пак казвам, изключително запазен екземпляр за годините си. Тук интересното е, че жена ми управлява абсолютно същият автомобил и сме много доволни като цяло от поддръжката, разхода на гориво и обема на багажник, тъй като сме с две деца. Лично на мен и на жена е много непа, затова си го и оставим. Вече 4 години го караме. Ето и пълната сервизна история на автомобила. Ето я. Ще разлистя само няколко страници, защото е много трудно да ги разгръщам, че е много студено. Ето отваряме последната 18-та година, 110 000. 15-та 77, 11-та 20 и колко е това? 9 или 7, не мога да видя точно. Има два ключа, тук е единия, тук е втория. Така че това е от нас. Падна ми заряда на
на батерията. Всеки от вас, който иска да разбере как пристигат нашите автомобили, може да последва каналът ни във Facebook и в TikTok. Това е от нас. Желая ви успех в избора на автомобил.